Нека носим и още стръма по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името му. Нека. Беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно. Що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде, навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей. И в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично. Що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са реите. Йордите тръгват си кове дивашки и Аллах грамовно въздухът разпра. Мъркът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, и камъни, и дърве, дружините наши оплискани с кърви пускат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече, мъртъв да положи. По школата екнат. Турците реват. Насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци, пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като чъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всички на штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабайте телата, някой си изкряска и трупове мъртви фръкнаха за в часка. Кът демони черни на черни рояк, катурят, стропалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди,
желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтът потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес е още Балканът, щом буря зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивне като някой ек, от урва на урва и от век на век.